Здравейте! Най-после отново сме по река Места. Няма да крия, че за екипа ни това е една от любимите ни реки. Въпреки че е началото на октомври, рибата кълве много добре. В момента сме в един от най-хубавите участъци за риболов под Гоцеделчевското село Блатска. Да започваме! И така, отново сме край село Блатска. Преди 2 години, когато пак бяхме в Гоцеделчевския край, ни казаха, че тук са най-големите майстори риболовци. Този път се свързахме с друга група въдичари от селото, тази на Юсеин. Насочихме се към местността Чавдар-дере, както я наричат местните. Юсеин ни обясни, че в този район кълве най-добре. Местата са най-хубави, по-дълбочки места. Риба има много. Скубар, мряност, кефал също. Местата са много хубави. Цяло лято по 10, 12, 13 кила сме изкарвали на ден. Обаче говорим за големи скубари. Кило, кило и 200. Мряни също половинки. Тръпката е голяма тогава? Тръпката е много голяма. Значи нямам думи. Доволен ли си от слугата това лято? Да, доволен съм, да. Коя от рибите, които се хващат, ти носи най-голямо удоволствие? Бойник. Защо най-много се дърпа ли? Да, защото е най-голямо и най-много се дърпа. Мисля си, каква е разликата между престъпността и властта? Разликата е, че едната поне е организирана. Ама прав си. Прав си. Да. Снощи как ме е нервирала моята, вика, знаеш ли каква е разликата между директора и мъжа? Викам, не знам. Аз мога да кажа. Директора, вика, си знае заместниците, а мъжа не. Мамичката й. Само това има у главата. Коле, абе, риболова спорт ли е или е изкуство? И когато ловиш риба, е спорт. Да. А когато, като нас тук, двамата нищо не хващаме, и така, па голема, па разказваш, е изкуство. Прав си, бе! Да. Така? Изкуство. Цялото лято на хлябче ловиме. Цялото лято. Сега върви. Да, и сега още си върви. Не интересува от бели черви и такива работи. Обикновен хляб, където си го едеме. Най-много на нея си дава рибата. По принцип на троха ловим от 4-5 години. Този лов при нас не беше познат много, но имаше хора от София идваха тук и ни показаха как става. Значи улова на скубар, скубари се и мряна. По-рядко е кефала така, но скубара е повече. Има по кило и половина скубар. А улова богат тази година, миналата година по 3-4-5 кг си фащаш тук за час-два и си тръгваш. Ако сидиш цял ден, сигурно няма да си откараш рибата. Убедихме се, че наистина тук на Места под Блатска скубарът върви с пълна сила. Както виждате, излизат и екземпляри до килограм. Как приготвяш захранката? Така,
В момента нямаме кофа, не сме взимали и на такива обстоятелства сме взимаме една чантичка, малко водичка пълниш, умекваш я, как сега стана като каша и само го натискаш лекичко и точното място, където му е, къде ще хващаш, зависи. Горе-долу 5-6 метра над къде ще хвърляш плувката. Толкова. Това 3 пъти я хвърляш и си я оставяш тук и изчакваш. Изпушваш една цигара, например, изчакваш си и веднага трябва да ти покаже ефект. Ще ни покажеш ли как зареждаш трохата? Значи, по принцип, с обикновен хляб, да е пресен хляба, защото то по принцип на всяко едно зареждане ще слагаш, защото пада. Значи това е начина на слагане. Късаш си от трохичката, е така, и само забожеш на куката и оставяш така. Значи ловим по принцип аз ловя с 0,14 влакно, 14 номер кукичка, значи грам и половина е плувката. И така, значи скобара си, значи има го много, но все пак той си иска да се ловиш с хубавите къми, за да извадиш повече. Виждам, че тежестта малко по-различно сте я сложили през определено разстояние. Ще ни обясниш ли? Разстоянието за тежестта, разстоянието, това е според мястото, дали е отдолу пясъчно или няма значение, или камещо. Това, ако закача едната тежест, е по-леко умекотяването. Ако закачи повечето, изпира вече плувката и се усеща като чукане на риба, ти само я засиш, няма нищо. И затова е така наредено. Колко такива тежести слагате през какво разстояние? Зависи от плувката. Ако е по-дебели са, например, 5-6 ще сложиш. Така аз съм ги сложил 8. Повече ми е плувката. 8. Разстояние горе-долу колко? 20-30 см. Няма и толкова. Знаеш ли, Коле, каква е приликата между слънцето и тъщето? Каква? И двете не можеш да ги гледаш. Да. Моята тъща ония ден почина. Така ли? Щастливец. И вчера минавам покрай една кооперация и праз до мене една саксия. И поглеждам нагоре и викам: ей, от 2 дена си горе, бе! И веднага искаш да ме затриеш. Петре, твоята си отишла, а моята е още жива. Ама, знаеш ли каква е разликата между хиената и тъщата? Хиената първо те остава да умреш. Да. И тогава те ръфа. Да. А тъщата цял живот те ръфа. Браво, бе, Коле, бе! Абе, ти си мислител, бе! Да. Миналия месец, Коле, гледаме една процесия погребална. Ама 500 мъже. А най-отпред карат един овен с златни рога. Питам, бе, ще остава. Вика, на човеко, вика, оня ден, так, с главата овена, уби му тъщата. Отивам при него, викам: ей, братчет, дай, бе, дай то овен за 2-3 дена под наем, бе. Вика: може, ама нареди се на опашката, вика. Отзад. Пам, чу, долу. Не да го позлатиш, ами да го цунеш. Да. Аз работя вече 13 години по Гърция и повече ходя на море за риболов. Обичам най-много да ловя змиорките. Морски змиорки, нощен риболов. Много хубав риболов става. През вечерта цяла вечер ловуваме.
Значи змиорката ловиме на една рибка сардела, се казва тя. Залагам с едни капанчета, на тежко фърлям 20 метра най-много. Няма 15 минути, змиорката е готова, защото тя е хищна риба и веднага си взима рибата. Змиорка 80 см дълга, 15 см някъде дебел, големи змиорки. Изкарвал съм на вечер по 16-17 змиорки за цяла вечер. Юсин разказа още, че в Гърция обича да хваща октоподи и калмари. Едни от любимите му места за излети са на остров Тасос и Ставрос, близо до Аспровалта. Това е равносметката на улова на групата на Юсин само за половин час. До края на деня какво да очакваме? До края до деня очакваме да се напълни живарника. 10 на килограма събира живарника. Снощи, Коле, късно снощи с жената гледаме някакъв филм на ужасите. Да. По едно време като изкочи един караконджо, някакво чудовище. И жената като викна: "Майчице!" Полеха, бе. И викам: "Да, приличат си", викам. "Може и близначки да са." Абе, аз бих да ти кажа на гости от тещата. Да. Хапнахте, пинахте? Не, Петре, аз там никога не пия. Що? Никога няма да пия, защото веднъж като се напих, и я скивам двойна. И от тогава преживях един ужас. Никога няма да пия там. От Блатска тръгваме към местността Свети Димитър край Хаджидимово. Всъщност минаваме малко по-надолу от другата страна на реката. По река Места край Хаджидимово видяхме и една група наши стари познати. Сега ще видим дали те са доволни от слуката днес. Здравейте! Как е слуката днес? Доволни ли сте? Добре. Абе, днеска много не сме доволни, ама пак има за ядене. Сега в момента е много слабо, иначе по-рано така, предишния месец имаше повече, така се изкарваше. Нали, хората са, нали, хваляха, сега това е слабичко, няма нещо. Бяхме преди малко към Блатска, там пък доста добре хващаха и се хваляха, че рибата има много риба. Има риба за някои, които умеят да се занимават, особено татък комшиите. Те са най-добрите майстори, така. Да, има там големи рибари, има. Не рибари, риболовци стават там, големи риболовци има. Тук са рибарите, така. Може така да се каже, тук са рибари. Не, тук има също млади момчета на Хаджидимово. Нали, хвалят се много, виждали сме, изкарвали са, но трябва да си постоянство. Браво, това се казва слуха, чак две наведнъж. Късмет, но много дребен. Много дребно. Тая година риболова не върви в Хаджидимово. Много дребно. Много дребна риба. Блатска казват, че върви, вие казвате, че не върви. Всяка година е различно. Всяка година е различно. Не се среща много слука винаги на едно и също място. Коя част ви е по-сладка сега тук, докато ловите или после като седнете да попеете? Като седем да попеем, Май там по-интересно е за вас. по-интересно и по-сладко отива. Къде прекарвате повече време? Тук или после на масата? На масата прекарваме повече време. Ако има и някоя мрена да си изпържи, още по-добре. В всички случаи. Да, опържваме, ама повече се носиме, да е по-сигурно. Ти си без въдица, защо така? Да, аз наистина съм без въдица, не съм документален риболовец и затой. Но все пак с колегите, като идваме тук, трябва и някой друг да е с тях, да приготви нещата, след риболова да седнем, да похапнем, да пинем, да попеем, да се повеселиме. Снощи, Коле, се прибирам. Влизам вкъщи и жената от вратата ме почти